Грешка, опит за прехвърляш удар и това е невероятен гол на Перея. Именно за него акцентирах току-що и той блесва с това отиграване. Грешка от страна на Диае и Ботев Враца повежда. Може би анализите до някъде стигаха и до това, че ще бъде изключително трудно за Ботев Враца в сблъсъка с Царско село. Още повече, че Царете демонстрират отлична форма в последно време. Но сега, още в тази трета минута, се стига до попадение от страна. Христов, добро центриране. Ще има ли завършиш удар от страна? Но Луис Суарес се справи. И тук всъщност Царско село рискува изключително много. Ще видим втори жълт картон и съответно червен за Петрис. То риска си беше явен, защото имаше достатъчно футболисти на Ботев Враца, които могат да се възползват от контратака. Отлично подаване към Христов. Той ще завърши, но много неточно и разочароващо. Впечатлява. Не така стоят нещата, обаче с завършващия удар от страна Венцислав Христов. И още един червен картон ще видим, защото това е втори жълт за Антонио Георгиев. Дори точката ще е много ценна, просто защото Ботев Враца няма да се откъсне много. Тук сериозни претенции. И това е дуспа. Точно в този момент и Иво Андреев посочи бялата точка. Еща четвърта за Венцислав Христов да отбележи и той го прави. Един на един Царско село успява да изравни в 90-та минута. Това може да бъде много ключов момент в развитието на този сезон в ФБТ Лига. Защото така разликата между Царско село и Ботев Враца всъщност ще си